برضو تروح ورا عشان فارمينج سيموليتور بلغاريا نفس الشيء غريمة فارمينج سيموليتور سيدا نايسة نا ماب هوزر ماب إما مدى دوساج دمه إي Общо взето трябва да свършим тази работа. Виждам, че ви харесва това, което правя. Така че се абонирайте, коментирайте, ако нещо ви интересува. Започнал съм с два трактора. Да видим. Ще е направено клипче на Eurotruck Simulator 2. Съм си сложил една камера, която да гледаш рамаркето си отзад, но просто трябва да видим дали работи мода, дали го е почел, че още не съм гледал дали го е почел мода. Иначе мода е много хубав. Просто трябва да видя дали ще го прочете. T7 315, много хубав напълън, мощен такъв. Аз си го бях изтеглил от един немец, той снимаше с него.
да се реших да си видим своя. Стримъра се казва AgraPlay. И от него видях този трактор. Сега свалих. И не е като Фентана. Пак е добре. Би семената ще ми стигнат. Айде, айде, се запречвай така. Допълваме.
сега. Трябва да видим какво се случва на деветката. Дали е заоран? Или можем директно да я садим. Можем да я садим. Добре. Ние между другото имаме тук сеялка. Само трябва да си купим трактор. Оп-оп-оп. Не знам дали я играе точно 17-ката, обаче аз играем 17, 19, 19 и от 3-те по-малко. Ще можем ли, ще можем ли, ще можем ли? Не можем. Боснахме се. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
Može bio to napravo. Stane. Tak asi znaje. Aj mi jadno što treba da go da govorem. No, това ще бъде следващия епизод, така че успешна седмица на всички и до следващия клип. Бай-бай!